Здравейте! Казвам се Светлин и добре дошли в канал на Светлина. В днешния епизод ще споделя много неща по отношение на жената като въплъщение на богинята. В основен план и външен план, да, жената и мъжа трябва да са в равностойно положение социално, което говори за адекватно и равностойно оценяване на труда и равностойно заплащане, но това отделна тема е едно на ръка. Аз по-скоро искам да акцентирам върху вътрешния свят, върху менталитета и самата нагласа, възприятието към жената. Още от древна античност се знае, че модел на общество е бил матриархален, което значи, че жената, майката, богинята е била в центъра на всичко. Жената е стожер на дома, на обществото и централна фигура. Така цялото общество и целият ред се оповавал на богинята майка и жената като въплъщаваща и олицетворяваща тази богиня. Говори се, че в по-късен етап мъжът от страх и признак и чувство за малоценност използва религията като начин да промени това и да насочи света към патриархален ред. Така църквата използва всячески всички възможни методи, начини и инструменти за ръководене на масите и промиване на мозъка на обществото и масово на хората. По този начин се стига до развитието и създаването на всички тем подобни митове, притчи, истории за Адам и Ева, за първородния грях, за женствената греховност, за греха и порока на голотата, на сексуалността и всякакви такива налудничави истории. Така се получава изместване на матриархата и преминаването към патриархат, свалянето на свещения ореол от божествената същност на жената като богиня и заменянето й с едно свързване и символ на греховност, порок, срам и всякакви ниски качества, които са свързани с репресия и потисничество. От друга страна, по-късно идва инквизицията, която поставя началото на гоненията на вещиците и огромно посегателство върху жената отново, заради изявените и по-изострени качества на лечителка, по-голямата интуитивност и сетивност и чародейство, свързано с всички тези неща. Въобще исляма няма да го споменавам, той остава без коментар, защото извращаването и изкривяването на идеологиите там е драстично по отношение на жената. И важно е да се отбележи, че това е процес и събития, които се случват главно в Европа, защото такова отношение спрямо жените в Южна Америка не съществува при местните населения, които са в хармония с природата, с майката земя, с майката природа и в хармония с мъжкото и женското начало в единство. В по-голяма част от преобладаващото население в Африка това също е така и проблема се задълбочава, тъй като Европа и европейското население експанзира, получава се колонизирането и наслагването по доминиращ начин на този модел, който за мен е изначално погрешен, върху останалия свят. Дори в днешно време тези модели, които са наслагвани много дълго време, с много кръв, войни, потисничество, репресия и са останали вкоренени в колективното съзнавано и несъзнавано, дори днес поражда дисхармония и липса на равновесие и баланс. И в днешно време си личат остатъчните елементи от тези наслагвани модели и идеологии, като си личи едно повърхностно, неравностойно възприемане на жената като цяло и въобще възприемането й като по-слабата, по-слабия пол. Защо по дяволите въобще да е по-слабата?
самото утвърждаване на това понятие му придава сила и го прави истинно. По-силен пол, по-слаб пол, глупости. 2020 година е вече времето това да се промени изцяло. Както виждаме, цялата планета Земя в момента се променя, цялото човечество се променя и енергийно, интелектуално, на всички нива, всичко се променя, затова е необходимо и този модел, крайно време, е и той да се преобразува. Време е да спре да се потиска женствеността. Време е да спре да се смята за нещо погрешно и неправилно. Време е да спре да се потиска сексуалността на жената и да се акцентира върху това, върху възприемането и нагласата, че е нещо мръсно, греховно, погрешно, нечисто, порочно, употребеност и символ на низост някаква. Защо да е така? Замисляли ли сте се? Или е някъде в несъзнаваното? Защо за единия пол да важат едни правила, а за другия пол да важат други правила? Да, в същината си сексуалната енергия е женска енергия и жената е най-голямото въплъщение на нея, но не на едно повърхностно плътско ниво, свързано с употреба и използване. За мен това е един погрешен модел, който трябва да бъде заменен с правилен. Нещо, което е много по-дълбоко, много по-велико, нещо, което отива отвъд, нещо изящно, ефирно, чисто и много свято. В тази връзка, светоусещането и светогледа на мъжете е необходимо да се преобразува тези унизяващи, първични, принизяващи и потискащи възприятия и чувства. А за жените е най-важно усетят ли и осъзнаят ли тези нискочестотни вибрации, нискочестотни мисли, чувства, убеждения, да си спомнят, че не са техни, че те са чужди, че са насадени отвън, от колективно несъзнавани доминиращи сили. И най-важното е, че вие сами избирате и се съгласявате кои понятия да слушате, с кое да се разпознаете, с кое да резонирате и кое валидира вашата същност. Затова откажете се от всички тези понятия и убеждения, които отнемат силата ви, отнемат могъществото ви и тази божествена, съзидателна енергия, която опиянява и създава светове. Изберете да разпознавате себе си като богиня, каквато сте. Отприщете енергията, женствеността и женската енергия. Достатъчно време е потискана, мачкана, репресирана и останала скрита и неизявена. Затова освободете я, встъпете в силата си и дайте изразност. А от мъжка страна, нека винаги се умяваме да ценим тези изящни, светли, сияйно нежни същества, да им дадем пространство да се развиват, да им позволим да бъдат себе си в най-пълна форма, да се наслаждаваме и да боготворим този дар, който са. И тук по-скоро промяната настъпва във всяка отделна жена по-отделно, във вътрешния свят, а всичко останало излишно ще отпадне и ще се преорганизира от само себе си. Аз виждам нещата така и ви призовавам да се пробудите за един свят в хармония, единство, единение и цялостност. За днешния епизод в унисон съм избрал един цитат на Лопе де Вега, който гласи, че уважението към жената е дълг на всеки честен човек, на който трябва да се подчинява от рождение. Ако съдържанието на канала ви е интересно, моля абонирайте се и споделете видеята с хора, на които би било интересно и полезно. Също така, призовавам ви да ми изпращате идеи, коментари или просто да изразите себе си и да споделите, ако чувствате потребно, нещо заедно с мен.
Можете да ми пишете на имейла Канал на Светлина, както и можете да ме последвате в Instagram JustSvetlin и да харесате страницата ми във Facebook JustSvetlin. Също така можете да ми пишете на всички платформи. Бъдете светлина, присъствайте и до скоро!